Здравейте хора, днес да се завръщаме в новите клипове 25-та NGB Листра. Днеска клипа може да е малко по-кратък, защото няма много хора. Един и още един. Другите мързи... Не че ги мързи някой, да, ама някой си купуват нови колелета, някой трек слаш, осмици, други джайантове. А другата седмица ще е много мощен клип, тече, гледайте, не пропускайте. Много мощен клип ще бъде трек слаш 7, Giant ще има и Арам, най-добро коле. Дагас! Ан! Други второ трето, давай с рама. Норам тръгна, бе. Аз се забавя малко, да ви не правите път, аз съм голям колела. Не дам да скоча. Давай. Моля, какво правда, бе? Това ще бъде края. Чакай. Това ще бъде края на клипа. Ако направим 60 лайка, ще ходим в селата да караме. И това е лайк, subscribe и до следващия път. Чао!